Нов стандарт за доминация при мини-товарачите е вече тук. Представяме ви мини-товарача SK1750 и неговата изцяло нова система Tri-Track. С първите в индустрията иновации за проверка на натягането в движение, усъвършенстван дизайн на верижната система и доказаната производителност на Ditch Witch. SK1750 работи по различен начин. Повдига и се движи различно. Защото е конструиран различно. SK1750 с изцяло новата система Tri-Track. Спрете, престойте, на мига.